Светът разделен на две. Като скръбта започва, световните лидери се опитват да се справят с увеличаващите се бедствия. В същото време, онези християни, които са истински предадени на Бога, преживяват чудесен прилив на сила от Святия Дух. След това видях друг ангел, който слизаше от небето, имайки голяма власт, и земята се просвети от неговата слава. Тази голяма сила, която просветява Божият народ, е Святия Дух. Със свята дързост те свидетелстват за Бога, умолявайки църквите да се реформират и призовавайки изгубените към Христос. Те стоят твърдо върху Божието Слово и увещават всички да се покаят от греховете си и да се покорят на Божите заповеди. Атмосфера на пробуждане се разпростира по целия свят и Святия Дух подбужда проповедници и миряни да работят усърдно за спасението на души. Като делото на Святия Дух се разраства, окултните демонстрации също се увеличават. Измамителни духове се явяват на мнозина, маскирани като любими хора, които са починали, или като библейски светии от старо време. Те говорят думи на мир и надежда, докато представят учения, съдържащи опасни измами. Библията предупреждава. Защото те са бесовски духове, които вършат знамения. Както може да си представите, тези свръхестествени явления оказват голямо влияние върху хората и малцини имат коража да говорят срещу тях. До този момент семейства и църкви са били безсилни да спрат растящата вълна на всеобщо нечестие. По средата на тези политически, морални и природни сътресения, хората отчаяно се опитват да намерят начин да възспрат вълната на неморалността. Религиозни и политически водачи, потикнати от страдащи избиратели, призовават към по-силни законодателни мерки за възстановяване на набожни принципи и мир на земята. Като резултат от този погрешно ръководен натиск, правителството издава закони, които директно противоречат на Божият закон. Но това не е първият път в историята, когато такова нещо се случва. Може би си спомняте познатата история от Даниил 3 глава, когато вавилонският цар Навуходоносор заповяда всички в неговото царство да падат и се покланят на неговият огромен златен образ. Но там имаше 3 млади евреи, които знаеха, че тази заповед е директно противоречие с втората заповед относно идолопоклонството. Решени да останат верни на Бога, те отказаха да се поклонят на статуята. Царят беше вбесен и заповяда да ги хвърлят в огнената пещ, но Бог се намеси по чудотворен начин и спаси животът им. А след това историята с Даниил и ямата с лъвовете. Спомнете си, че царят на Персия беше издал закон никой да не се покланя на никакъв бог, освен на него самия, в продължение на 30 дни. Но Даниил знаеше, че за да се подчини на този закон, той трябваше да наруши първата Божия заповед и така Даниил смело продължи да се моли открито на Бога, макар че това ще застраши живота му. Враговете на Даниил скоро докладваха това нарушение на царя, който с неохота хвърли своят доверен служител в ямата с лъвовете. И отново Божията сила беше разкрита по чуден начин, когато той пощади животът на Даниил. По подобен начин, Откровението разкрива, че в последните дни зла сила ще принуди световните правителства да издадат закони относно това как хората трябва да служат на Бога. На пръв поглед ще изглежда, че тези закони поощряват моралност, но в действителност те подготвят света да приеме белегът на звяра и антихриста. Защото ще се появят лъжехристи и лъжепророци, които ще покажат големи знамени и чудеса, така щото да заблудят, ако е възможно, и избраните. През това време на растяща криза, когато светът отчаяно търси облегчение и глобална стабилност, се появява помощ в най-поразителна форма. В различни части на света се чуват викът: Исус идва! Исус се завърна! Блестящо, харизматично същество се появява, твърдящо, че е Божият син. Армият от новинарски агенции се стича да види тази свръхестествена личност, която извършва чудеса. Те чуват как той повтаря много думите на Христос, които Исус каза в Писанията. Това събитие се предава по целия свят чрез сателит и милиони погрешно вярват, че неговото явяване по телевизията е изпълнило написаното и всяко око ще го види. Много религии нетърпеливо очакват идващ Спасител и тази ослепителна личност изглежда като отговор на техните молитви.
Но Библията предупреждава във 2 Коринтянам, че Сатана може да се преобразява в ангел на светлината. Този, когото хората приветстват с отворени обятия, не е Исус, но Сатана, преобразен като Божият син. Чрез това дяволът успява да обедини хората по света и да наложи своята фалшива система на богослужение. Така Сатана извършва най-голямата измама, предложена някога на човешкият род.